държава. Има тероризъм и това е тероризмът на САЩ и тероризмът на Турция. Доказва се, че ИДИЛ, свободната сирийска армия, така наречената умерена сирийска опозиция и други, не са нищо друго, освен инструмент на НАТО, американската терористична организация. Турската армия е най-многочислена в НАТО и ние като съседна Турция се срамуваме от това, а не се гордеем. Това не е гордост за никой. Престъпленията, които извърши срещу Югославия, Ирак, Афганистан, Либия, Египет, Сирия, Украина, НАТО-американската военна структура доказа, че е терористична организация и трябва да бъде разформирована, а делата е разгледани от Международен трибунал. Турция планирано създава проблеми с нелегалните. Как става така, че всички нелегални от Африка, Азия и Близкия изток се трупат в Турция и оттам след филтриране като от разпределителен център ги изпращат към България, Гърция и други европейски държави? Независимо, че лакеите от колониалното правителство и президентство в България мълчат, българският народ не мълчи. Категорично заявяваме своята достойна позиция. Господин президент на Република Турция, незабавно прекратете непрестанното и целенасочено изпращане в България на нелегални през българо-турската граница. Незабавно прекратете финансирането и изпращането на терористи и офицери от редовната турска армия срещу суверенна Сирия. Осъждаме варварското унищожение на руския военен самолет на сирийска територия, който се намираше там, за да воюва срещу тероризма. С тези ваши действия няма да успеете да попречите на Русия, Иран и Сирия да прочистят територията на Сирия от вашата терористична армия от наемници. Справедливостта и истината ще победи. Гражданска инициатива за суверенитет на България и държавите по света.